Ще се представя за всички, които не ме познават. Аз се казвам Александър Иванов и работим с компанията Future Global Vision вече от година и половина, заедно с Галя Дякова и с всички наши колеги от България, от Балканския полуостров и от Испания. Предлагаме този продукт, работим с него. Имаме доста така вече сериозен опит по отношение на това как работи продукта, всичко, което е необходимо относно анализи и всички документи, които са ни необходими на нас като дистрибутори. Но въпреки всичко, в самото начало, когато започнахме да работим с компанията Future Global Vision, имам предвид юли-август месец миналата година, ние решихме, че не е чак толкова необходимо да обясняваме на нашите колеги как работи в действителност този продукт, тази технология FETAPS, как работи в действителност в двигателите, как се извършват всички процеси и къде в действителност този продукт FETAPS и FETONC оказват своето огромно въздействие. Но в последствие се оказа, че наистина ние трябва да запознаем всички наши колеги, всички наши партньори, които се включиха вече в последствие, вече станахме доста много, за да можете много правилно и много добре да представят продукта от една страна и от друга страна, когато тези хора знаят всичко в детайли за продукта, ще бъдат много по-убедени и много по-така сигурни в своите презентации при срещите си с транспортни фирми или въобще с нашите нови партньори и наши нови клиенти. Затова имаме един наш колега от Перу, който се казва Антонио Семинарио. Той се е постарал така доста сериозно да обясни в дълбочина как работи продукта и това подбуди нашето желание да започнем и да разговаряме с всички наши колеги, защото наистина тези неща са от изключителна важност в нашата работа. Тази вечер ще се запознаем с това как работи, какво представлява един двигател с вътрешно горене, колко вида двигатели има, как работи продукта, къде работи в действителност продукта, какви са ползите от този продукт и така нататък. Нека да започнем. Момент, че на мен не ми разрешава смяна на екрана. Да, окей. Значи, ние основно нашия продукт е насочен към двигателите с вътрешно горене, независимо от това те да ви ползват гориво, бензин, дизел, газ, пропан, бутан. Най-добрата реална, така, как да ви кажа, двигателите с вътрешно горене са един вид преобразователи на химическата енергия, която я превръщат в механична работа. Това са едни топлинни двигатели, при които горивото се, така да го кажем, се внася в този агрегат, възпламенява се и при изгарянето вече тази химическа енергия се превръща в механична работа. Това е основното и единствено действие на двигателя с вътрешно горене. Енергията, която горещите газове при тяхното разширяване се преобразува в механична работа, се използва за задвижване на допълнителни агрегати, при транспортните средства се задвижва скоростна кутия и след това се ползва диференциал, цялата предавателна система, за да може да бъде приведено едно превозно средство в действие. Де-факто, нашия моторите биват няколко вида. Те са двутактови и четиритактови двигатели, независимо от това какъв вид гориво използват. В последните години вече двутактови дизелови двигатели почти не се използват, въпреки че вече има хора, които все още се занимават с тях, но ние няма да обърнем така особено внимание върху това нещо, защото те се оказват доста нерентабилни с много нисък коефициент на полезно действие. Както и голяма част от двутактовите двигатели, които едно, че генерират огромни количества вредни
токсични газове. Другото е, че голяма част от горивото е неизползвано и де-факто се изхвърля директно в атмосферата. Затова в последните 25-30 години, може би, всички фирми се насочиха върху четиритактовите двигатели, независимо какъв вид гориво ще използват, защото там има достатъчно така сериозни възможности за внасяне на нови технологии, за достигане до доста висок коефициент на полезно действие, и това нещо вече ни спомага за по-ниския разход на гориво, за запазване на околна среда и за още други допълнителни икономически ползи, които позволяват новите технологии. Така, сега ще се спрем основно върху това как работи един двигател в своята същност. Защо един двигател се нарича четиритактов двигател? В действителност при тези 4 такта това е един пълен работен цикъл. Първият такт на двигателя, както виждате, тук ние сме вложили няколко снимки, сме направили посочихме с галя, за да има малко нагледна информация. Първият процес, това е процесът на смукване или така нареченото пълнене на цилиндъра. За по-голяма яснота ще ви кажа, че примерно, както виждате тук, това бутало, което е в горна мъртва точка, значи този обем, който се намира, където го виждате, този малкият триъгълник, това се нарича работен обем на двигателя. Когато буталото се намира в долна мъртва точка, значи измерено разстоянието от горивната камера до челото на буталото, това се нарича пълен обем на двигателя. Защо го казвам това нещо? За да има така повече яснота върху това, което ние говорим за процеса пълнене. Значи, когато се засмуква през смукателния тръбопровод горивото, това значи буталото слиза надолу, ние имаме затворен изпускателен клапан и отворен смукателен клапан. Сега, в зависимост от това дали двигателя е бензинов, карбураторен или дизелов, или от новите модели бензинови двигатели, които са също с инжектори, примерно при всмукването вече зависи от това. Ако е карбураторен двигател бензинов, тогава при всмукването през смукателния тръбопровод влиза една смес от гориво и въздух. Докато при останалите два вида, бензинов, който е инжекторен, това са всички нови модели бензинови двигатели, и дизеловите, през смукателния тръбопровод влиза единствено и само въздух, който се нагнетява от турбина или, примерно, един атмосферен двигател, който това се прави от самото разреждане, което се получава от буталото. След това, когато вече буталото е в долна мъртва точка и вече е засмукано цялото количество обем въздух, което ни позволява самия цилиндър, пълния му обем, започва следващия етап. Това е вторият етап на процеса сгъстяване. При процеса сгъстяване буталото вече отива нагоре и достига до горна мъртва точка. Както ви казах, разстоянието между челото на горивната камера и челото на буталото, това е така наречения работен обем на двигателя. Точно в този момент вече влизаме в третия процес на така наречения работен цикъл. Тогава вече се впръсква бензин или дизел, в зависимост от вида на двигателя, и при бензиновите двигатели е необходимо искра от запалителна свеж, докато при дизеловите двигатели температурата, както виждате тук, от самото сгъстяване се повишава до 700-900 градуса, и когато самия разпръсквач или така наречения инжектор впръска определеното количество гориво, поради високата температура и високото налягане, което се намира в този затворен обем, се получава експлозия. Самото дизелово гориво се самовъзпламенява. Сега, при Комарел двигателите, тук има вече доста подробности, за да може да се усвои максимално горивото и за да може да се направи така, че количеството постъпило гориво в горивната камера на определен автомобил да е максимално ефективно. Много от фирмите правят по електронен път да може да има между 5 и 7 впръсквания в процеса на третия процес
процес на горене в самия цилиндър. За да може, защо? Защото има, примерно, при много фирми, те затова и двигателите са различни марки, всички фирми правят едни така много сериозни лабораторни изследвания, които са необходими, за да се направи така, че един двигател да може да му се повиши максимално коефициента на полезно действие, което ще рече с минимум количество гориво да се създаде максимален ефект от енергията, която може да се използва при примерно при дизелните двигатели. Не знам, някои от вас най-вероятно са виждали разглобени двигатели, но ако не са виждали, при дизеловите двигатели, примерно, самото челото на буталото не е плоско, то представлява, примерно, при някой е влобнато и вътре се намира горивната камера в буталото, други са с различна конфигурация. Това е вече в зависимост от лабораторните и реални изследвания, които прави конструкторския отдел на определената марка, така че да може завихрянето вътре в самата горивна камера да се получи в най-добрия вариант, за да се получи най-доброто смесване между гориво и въздух и от тук нататък да се получи максималния ефект, както ви казах, от това количество гориво, което е впръскано в цилиндъра. И вече веднъж извършен работния цикъл, така нареченото горение и разширяване, вече ние имаме четвъртия цикъл, който е процес на изпускане. Това значи, че буталото е слязло додолу и от тук нататък вече имаме, след като е извършена експлозията, тази експлозия и това разширение е накарало буталото да слезе надолу, това е работният процес, и от тук нататък вече се отваря ето този изпускателен клапан и изгорелите газове напускат и отиват вече към генерацията, към така наречените филтър за финни частици, сега в последните години катализатори, и излизат през ауспуха и от тук нататък напускат тези затворени пространства и се освобождават в атмосферата. И това е точно големите проблеми, които се създават при едни двигатели, които не могат да усвоят достатъчно добре поради конструктивни недостатъци и поради ред други причини, които в последствие се създават с течението на работа на един такъв двигател, се загубват голями количества енергия, загубва се част от горивото, което е неизразходено, създават се допълнителни предпоставки за допълнително износване на двигателя, но за това ще говорим малко по-късно. Това беше основното нещо, за което исках да ви разкажа като начало, за да знаем, да имаме някаква база, върху която ние можем да говорим. Ето какво представлява, ние тук сме поставили няколко снимки, какво представлява примерно филтрите, един въздушен филтър, една запалителна свеж на бензинов автомобил, и всичко това нещо е породено от некачествени горива, от неправилна поддръжка на двигателя, защото примерно има определени периоди, които самите фирми-производители, в зависимост от тяхните инструкции, трябва да се сменяват въздушни филтри, при смяната на масла трябва да се сменяват маслени филтри, трябва да се сменяват също горивни филтри. Всичко това нещо се води за едно такова текущо обслужване, така наречено в транспорта и въобще в механиката, текущо обслужване на автомобилите и най-вече на двигателите от гледна точка на това ние да можем да запазим максимално този двигател, за да го имаме по-дълго време и този двигател да работи в оптималните характеристики, които е задал завода-производител и неговите конструктори. Обаче на практика това нещо не се случва на много места и поради лошите горива, ето тези нагари, които виждате върху свещта, а това не е рядкост, това не се случва при един и два автомобила, това значи едно непълно горене или примерно при една прекалено богата смес или бедна горивна смес се получават различни странични допълнителни ефекти, които буквално допълнително доразрушават двигателя. Така, аз съм забелязал, между другото, тук в Испания, защото
ние с Галя живеем в Испания, за тези, които не ни познават и които присъстват на тази среща тази вечер. Съм срещал хора, които, обслужвайки своите камиони, значи говорим за хора професионалисти, си сменяват маслените филтри при две смени на масло. Примерно, сменява чисто нов маслен филтър и сменя маслото. След определените километри, които решава, той не сменява масления филтър, а сменява само маслото, което е тотална грешка. Много е смешно. Това в България никъде не ми се е случвало, но тук доживях и това нещо да чуя и го видях с очите си на няколко места, което аз не знам, аз нямам обяснение как да го обясня, просто останах шокиран. Но както и да е, ние тая вечер продължаваме да говорим за това как работи нашия продукт FETAPS. Така, ето ги инжекторните системи и вече на най-новите автомобили. Значи това е Саша, инжектор, който... да. Слайдът ти не върви. Мислех, че е само при мен, обаче сега ми писа Били, че при него също. От началото на презентацията са на 4-та страница. На 4-та страница, при мен постоянно ми присвятва екрана. Да, ако трябва, изключи... Затвори си ти екрана, аз ще отворя моята презентация и ще я движа от тук. Окей, дай да видя как ще го направим. Сега появи ли се всичко? Не. Не. Добре, аз да затворя. Да, Тошко и той ми пише, че вижда само една. Чакай да се опитам аз да отворя от тук. Да видим как ще стане. Явно насложихме един слайд върху друг. Спокойно. Сега ще ти отнема, ще ти спра за малко микрофона, за да отворя моята презентация и после пак ще го отворя. Добре, окей. Окей, можеш да говориш. Добре, аз виждам само част от екрана. Де-факто. Добре, значи стигнахме до тук. Ами тогава, Галя, аз ще помоля да сменяваш слайдовете. Okay. Добре. Ако ще го направи на цял екран, както намериш за добре. Ще се опитам. Окей. Извинявайте, колеги. Чукни му F5, най-вероятно с F5 ще може да стане екрана, да стане на цял екран и готово. Добре, Галя, нека... Нали се вижда от всички екрана? Да, вижда се малък екран, ако искаш по него направи да е цял. Добре, аз ще го направя, ти продължавай, просто да не губиме време. Окей. Всичките тези неща, които малките неща, които ние трябва да направим за нашите двигатели, за нашата така нареченото периодично обслужване, значи това са най-важните неща, като първо техническо обслужване, без да стигаме до сериозни ремонти, до сериозни подмяни на части и до това ние да започнем да харчим огромни суми пари и всичкото това нещо, огромните разходи, които носи един автомобил, в повечето случаи е свързано с незнанието на потребителя на даденото превозно средство, каквото и да било той или на дадената машина, как да го обслужва. В същото време, тук сега, може би преди 2 месеца, се
че имаме едно, за наша така радост на българите, че имаме едно момче, което е българче и се занимава с в една от водещите фирми за създаване на софтуер, който се влага в автомобилите. Това, което ми казаха е, че когато се създава софтуер за един нов модел двигател или въобще за един нов модел автомобил, ако не са заложени вътре в автомобила някакви дефекти, които да породят по електронен път, така че да се стигане до официалния сервис, значи самите марки не приемат този софтуер за нормален за тях. Което пък на мен ми говори това, че вече всичко до такава степен е вкарано в сферата, доколкото е възможно в сферата на софтуера, че дори и обслужването и тези така наречени случайни ремонти да са програмирани с цел това нещо да носи определени печалби на дадена марка, която произвежда този вид автомобил. Даже и да не се фиксираме само върху автомобилите, да се фиксираме върху абсолютно всички машини, които ползват двигатели с вътрешно горене. Което е много интересно и в същото време много жалко за нас потребителите, но това е. Намираме се в 21 век, в ерата на високите технологии. Гаве, прехвърли ми следващия слайд с цилиндъра с инжектора, ако обичаш. Така, значи, тук по-специално това, което ви казах в най-новите автомобили, които са Coma Rail двигателите, те са направени първо за поевтиняване на горивонагнетателните помпи, след това, за да може тези инжектори, този черни инжектор, който е между клапаните, да може да се контролира много по-лесно и точно той е де-факто да може това горене да бъде максимално пълно с минимално изразходване на горивна смес, на гориво по-точно, защото тук вътре се образува сместа. Гаве, дай ми следващия слайд. Така, и като започнем вече да говорим защото нашата работа, нашата среща тази вечер е да представим по друг начин продукта F-Etaps и какви са неговите положителни ефекти върху двигателя, трябва да споменем също, че това, което виждате на екрана, това в действителност се намира като утайки в резервоарите на много автомобили. Камиони, автомобили и всякакви машини, които ползват резервоари с гориво. Значи, в същото време, вие знаете, че горивото е от биологичен характер. Специално дизеловото гориво, то носи в себе си определени количества масла, има определени количества киселини. Това е една химическа смес, която въпреки всичко тя има биологичен характер. И когато едно гориво престои дълго време, примерно в резервоарите на някоя, примерно петролна компания, както е държавен резерв, или примерно това гориво не е ползвано по ред други причини, значи специално дизеловите горива създават развитието на една така наречена флора и бактерии, които унищожават буквално качествата на горивото и това гориво вече не е толкова пълноценно. В същото време, влизайки в нашите двигатели, ги задръства и създава допълнителни проблеми и тези проблеми започват от самия резервоар и се стига до унищожаване на горивонагнетателни помпи, до унищожаване и до
работата на инжектори, в същото време натрупват огромно количество нагари и всичкото това нещо накрая го плащаме ние потребителите. Това е немаловажно, но пък всички тези, които продават такива горива, тях не ги интересува. Тях ги интересува единствено реализацията и единствено чистия приход, който може да се получи от едно такова гориво, което е застояло дълги години. Същото нещо може да се случи в един ваш лек автомобил или товарен или какъвто и да било. Ако вие примерно не ползвате вашия автомобил 7-8 месеца, една година, задължително горивото, което се намира в резервоара, ще понижи качеството си значително. Това гориво по принцип трябва да бъде извадено от резервоара, да бъде изхвърлено в някакво място, където може да се съхраняват такива горива и е задължително резервоарите да се почистят, защото основните проблеми тръгват от там. След това вече горивото, постъпвайки във всички части, в цялата хранителна система, така наречена на автомобила, те създават допълнителни предпоставки, защото едно гориво не е изчислено вече само за това, че то трябва да стигне до горивната камера, да изгори и да свърши своята работа. Значи горивата имат и смазващи ефекти, имат доста така характеристики, които трябва да покрият, обаче пък самите рафинерии това нещо не го правят достояние на нас потребителите. Когато аз разговарях за пръв път с Феликс Лопес, инженер от рафинерията в Билбао, той ми каза: какъв проблем ти е, че ползваш някакъв продукт, защото имаше хора испанци, които не знаеха нищо за тази добавка и се притесняваха да я сложат в двигателя си. Аз съм го разказвал няколко пъти на много наши колеги. И той ми казва: в нафтата ние слагаме 82 добавки, в бензина слагаме 101 добавки. Това дали ще ползвате една добавка повече или по-малко, след като работи във вашия автомобил и вие сте доволни от това нещо, продължайте да го ползвате и без никакъв проблем. Така, какво се случва? Галя, дай ми следващия слайд, ако обичаш. Така, какво се случва? Ето, това е един абсолютно реален момент. Това, което виждате, изпускателни тръбопроводи, които са нажежени и буквално метала е почти преди разтопяване. Това са абсолютно едни реални неща, които се случват при много машини, които са зле поддържани или машини, които наистина ползват некачествени горива. Защо се случва това нещо? Защото когато имаме лошо изгаряне, при лошото изгаряне в седлото на клапаните се образуват нагари. Върху челото на боталото също се образуват нагари. Върху горивната камера отгоре също се образуват нагари. И тези нагари започват вече тотално да вредят на целия автомобил. Върху цилиндъра, върху боталото, върху клапаните. Едно, че вредят на това на нас, че те не могат, че това гориво не може да изгори и че това гориво няма този ефект. Увеличаваме разхода на гориво на дадения двигател. В същото време образуваните нагари създават още допълнителни неприятности върху триещите се части и върху всички движещи се части в нашия автомобил. Защото тези нагари са от порядъка на около 3 микрона и те, наслоявайки се върху всички тези части, след това поемат енергия, топлинната енергия, която се отделя при изгарянето, и създават допълнителни термични натоварвания върху самите части на двигателя. А вие знаете какво се случва, когато, примерно, сега ще ви разкажа, една ламарина вие нагреете в средата с горелка и от двете страни тази ламарина, примерно, не се нагрява. Нямаме равномерно разпределяне на количеството енергия. Значи тогава задължително се получава или се изгърва ламарината, или започва да се получава нещо като балон в средата. Значи същото нещо се получава с абсолютно всички метали, независимо какви сплави са, когато няма едно равномерно разпределение на топлината. А двигателя, едно от изискванията е да може да използва максимално топлината и след това по най-добрия начин да отведе излишната топлина и енергия, да я изведе извън двигателя, за да може
постъпи следващото количество гориво, което да свърши своята работа. Аз също съм виждал турбини, които, въпреки че те са свързани много преди процеса горене, турбини, които поради лошото смазване се нагряват и светят по същия начин, както виждате тези изпускателни тръбопроводи. Една турбина се нагрява от порядъка на 600-800 градуса. И когато тази турбина, примерно, не може да бъде смазана добре от маслото, което постъпва, има лошо мазане, тогава вече тази турбина с течение на времето се износва, престава да работи и задължително вие трябва да стигнете до сервис, за да смените тази част, този агрегат от двигателя, който струва така доста пари, в зависимост от това пак от марката, от модела и така нататък. Всичко това пак опираме в нашия продукт F-Etaps. Как прави така продукта F-Etaps, че всичко това нещо да можем максимално да елиминираме тези вредни ефекти и след това да поддържаме нашите двигатели, да използваме максимално горивото, което ние влагаме в нашите двигатели и в същото време да можем не само да използваме парите, които сме вложили, да запазиме нашето здраве в последствие, защото така или иначе вече автомобилите са толкова разпространени, че ние, използвайки ги, вредим на цялата околна среда и вредим на самите нас. Дай ми Галя следващата страница, ако обичаш. Ето това е един двигател, който нормално е работил без никакви допълнителни поддръжки. Ето вие виждате тук долу изпускателния клапан колко е бял, смукателният клапан винаги е по-голям. Това са стари двигатели, защото при новите двигатели тук може да видите 4 и 5 клапана, които буквално горивната камера цялата представлява някой клапан. Но за това нещо няма да се спираме в подробности, защото това са едни конструктивни решения за по-добро пълнене, за по-добро почистване на цилиндъра в четвъртия такт. Изпразване на цилиндъра от изгорели газове. Но всичкото това нещо, когато се ползва продукта F-Etaps, тези неща леко по леко започват да се махат тези финни частици, тези финни нагари и тогава вече в самия цилиндър тези частици спират да работят като шкурка, защото тези частици, освен че износват цилиндъра и буталото, освен че се наслояват в седлото на клапаните и не позволяват на самите клапани да се затварят добре, специално изпускателния клапан. Значи, когато един изпускателен клапан има едни микрочастици, които не му позволяват тоталното затваряне, този клапан в процеса на изгаряне, той изпуска тази енергия, която вие видяхте как изпускателни тръбопроводи са нагорещени до вече светът. Това е точно, че клапана в същото време не е бил добре затворен, изпълнява се, значи такъв двигател не може да работи нормално. Той изразходва голямо количество гориво, самият двигател се самоунищожава при тази работа и в момент на основни ремонти. Така, Гави, дай ми следващия слайд, ако обичаш. Не. Гаве, чуваш ли ме? Този е слайдът, току-що го смених. Така. Ако обичаш, само върни ми назад. Ето тук на този, който е с така, окей. Не, този. Следващия. Така, когато влагаме ние продукта F-Etaps, променяйки структурата на горивото в резервоара и успявайки да промени цялата структура на горивото, да съедини водата с горивото, значи ние имаме един почистен резервоар. Сега, тези груби частици, които са наистина попаднали, механични частици, които са попаднали при зареждането, значи тяхната работа, самите горивни филтри, тяхната работа е да спрат тези частици, за да не стигнат до
нагнетателна помпа, да не стигат до инжектори, защото стигнат и до там вече ще се получат много сериозни проблеми. Така че горивните филтри задължително се сменяват. Аз специално на моя автомобил го сменявам горивен филтър и въздушен на всеки 40 000 км като максимум, за да може този филтър да изпълнява своето действие, защото един филтър, когато примерно се запуши, той тогава вече или се пробива някъде и започва да минава гориво, което е нефилтрирано, или започва да създава проблеми при работата в двигателя. Същото нещо се случва и с въздушния филтър. Значи въздушния филтър, неговата работа е тотално, максимално да спре всички механични частици, които се движат прашинки във въздуха и в цилиндъра, колкото се може по-чист въздух да може да мине през турбината, през интеркулера и тогава да попадне вече в самия цилиндър. Ефетапс, влизайки вече през инжекторите и създавайки процеса горене, освен че създава микрокаталитично покритие, което включително даже и се смазва частите, които се движат, примерно както са клапани, както са ботала, изчиства тези нагари, защото когато ние имаме пълно горене в цилиндъра, тези нагари е логично да не се появят. И в действителност тези нагари изчезват. Иначе при непълното горене, вие виждате какво се случва на практика. И от тук нататък, запазвайки по този начин, не се създават нагари, когато вече продуктът F-Etap е вложен в горивото, не се създават тези нагари, значи ние имаме много по-ниско износване на цилиндри, на ботала, на сегменти. В същото време тези финни частици, които минават между боталото и цилиндъра, не достигат до маслото, защото достигайки до маслото с течение на работата и с течение на времето на работата на едно масло, се променя структурата на това масло. Това масло вече няма тези характеристики, което както е създадено от завода производител, защото вече в последните, може би, 7-8 години всяка фирма и всяка марка автомобили има точно определени масла, които са с много различни компоненти. Има масла, които са примерно с много финни масла, в същото време работят при по-високо налягане, издържат малко повече време. Това са така наречените синтетични масла. Вие знаете, че има 3 вида масла в света в момента. Минерални масла, полусинтетични и синтетични. Значи в последните години се ползват масово синтетичните масла, в тях няма почти никакви минерални добавки. И всичко това нещо е направено с цел да може лесно да се отмиват тези нагари да минават през масления филтър, за да може да се освобождава двигателя да работи по възможно най-добрия начин. Но въпреки всичко, при лошите горива, защото горивото е един от основните фактори, които създава голямите неприятности в автомобилите. И влагайки нашия продукт F-Etap, точно това правим. Значи ние почистваме двигателя и го поддържаме постоянно чист. Аз вече си го доказах на себе си при 62 поредни третирани резервоара. Моя автомобил до ден днешен не даде абсолютно никакъв дефект. Нито в електроника, нито в механика, нито в някакви проблеми да ми създава с масла, примерно и така нататък. Маслото вече е доста по-бистро. Въпреки че аз го сменявам на всеки 15 000 км маслото, това са изискванията на марката, на автомобила, който карам. И наистина двигателя работи абсолютно като нов. Даже имах една такава възможност, може би преди 2 седмици, видях мой колега в Севия, който има абсолютно същия автомобил и двигателът му работеше точно като автомобил, който се личеше, че е зле поддържан. Работи с различни шумове, няма тази равномерна работа на ниски обороти. И това е автомобил, който е абсолютно на същите години, както автомобила, който караме аз и Галя. И това нещо на мен ми доказва в практиката, че в действителност F-Etap е наистина един продукт, който е една много така сериозна нова технология, която ние можем съвсем спокойно да я предлагаме
и на всички наши клиенти. Така, Гаве, дай ми следващия слайд, който е с графиката. Така, значи тази страница ние не сме превели цялата, аз ще ви разкажа за какво става на въпрос. Това е едно изследване на Министерството на транспорта на Перу. Тази таблица е директно взета от там. Антонио Семинарио, нашия колега, той явно е механик, защото така има доста задълбочени познания и доста проби е правил с този продукт. Той е златен директор в Перу, за много кратко време е успял да стигне това ниво. И той тук разказва, значи в първата част това е количества горива, които се ползват в зависимост от терена. Значи тук първата колонка е при равен терен, другата колонка, която е втората, е при смесен терен и третата колонка е при планински терен. Не знам дали знаете, че при повишаване на надморското ниво двигателите губят част от тяхната мощност. Много е важно един двигател при какви климатични условия работи. Примерно ниските температури също много влияят върху мощността на двигателя, надморската височина, това как ще работи този двигател, примерно при какви температури работи двигателя, също е много важно, защото аз вече виждам при много хора, работейки, предлагайки продукта F-Etaps, че се продават термостати, които примерно не поддържат температура, която е оптимална за определения двигател. Значи тогава този двигател се затруднява, защото той, не постигайки оптималната температура, самите части и самите материали, които са вложени в този двигател, са направени така, че те при тази температура да дадат, примерно температура 90 градуса, те да дадат максималното от себе си, за което са поставени там. Защото, примерно, при по-студен двигател той ще има различни хлабини. Двигателът така е конструиран и така е преценен, че примерно при 90 градуса температура на двигателя и около 110-120 градуса на маслото, тези части да имат оптималното коефициента на линейно разширение на материала, да достигне до такива граници, че да има тотално уплътняване и максимална работа на тези части. Но това са много подробности. Аз мога да говоря много за двигатели, но не мисля, че трябва да изпадаме в такива подробности. Нашата работа е да покажем на нашите клиенти, когато застанем срещу тях, как работи нашия продукт, да знаем какво представляват двигателите отвътре, къде де-факто работи на продукта F-Etaps, че не е само в горивната камера, че ние не се фиксираме основно върху това да достигнем до ефекта, да достигнем резултата от 25% икономия на гориво. Нашата цел е този продукт да може да поддържа двигателя ни постоянно чист, да бъде в абсолютно така оптималните характеристики, за които е създадена този агрегат. И от тук нататък, когато един двигател работи в оптималните си характеристики, той винаги ще даде определеното количество икономия, помагайки продукта F-Etaps, помагайки допълнително за пълното изгаряне в горивната камера. Той помага почти до 99% да се стигне на изгарянето на горивото, което от своя страна пък това води до пестене в много аспекти. Не само, че ние спестяваме гориво. Ние спестяваме от частите, които са необходими да се сменяват периодично, от филтри, от допълнителни консумативи, които са необходими за правилната работа на един такъв двигател. Гаве, дай ми следващия слайд, ако обичаш.
Да, и ето, значи, пак стигаме до това. Когато един двигател работи правилно, нашата цел и въобще целта на конструкторските бюра, които създават тези двигатели, е да се намалят максимално вредните емисии в бензиновите и в дизеловите двигатели. Това е вече нещото, което е цената на нашето здраве. Цената, която ние заплащаме в последствие, нарушавайки баланса в околната среда, защото де-факто всичкото това нещо, когато ние внасяме огромни количества от тези така агресивни елементи, като въглероден двуокис, като азот, като остатъчно гориво, ето тук с HC е посочено остатъчното гориво при бензиновите двигатели, въглеродните окиси, които са изключително вредни. Значи, когато ние имаме едно пълно горене, тези емисии задължително ще са намалени, защото вие знаете, че когато има един пълен процес на горене, не може да има някакви остатъчни емисии. И това е целта, основната цел на F-етап. Оттам се появява точно ефекта на нашия продукт. Ето, примерно при дизеловите двигатели имаме остатъци от сяра. Значи при автомобилите Евро 5 и Евро 6 точно за това се ползва AdBlue, за да може точно тези елементи да бъдат съединени, да се превърнат в твърди частици и те да се запазят сега не ми идва думата на български, точно в катализатора. В катализатора да бъдат запазени, да бъдат отделени. При автомобилите Евро 6, специално при камионите, има определени контейнери, които когато се запълнят по електронен път, вътре в тези контейнери се впръсква допълнително гориво, достига се до 800 градуса температура, за да може тези частици да изгорят тотално вътре в самия катализатор. То е едно отделение, те са вече огромни катализатори, предполагам сте ги виждали на камионите какво представляват. Значи изгаря тотално вътре, за да не може това нещо да попадне в околната среда. И ние, влагайки продукта F-Etaps, намалявайки всички тези емисии, които са въглероден окис, азотни окиси, серните окиси и въобще серни съединения. Примерно в България много мои колеги ми казват и механици, че съдържанието на сяра в дизеловите горива е много голямо. И аз съм склонен да го вярвам това нещо, защото наистина продукта F-Etaps в България работи по един начин, в Испания работи по друг начин, в Съединените щати се проявява по друг начин, в Латинска Америка се проявява по трети начин и наистина определено качествата на горивата са много различни на различните континенти и в зависимост от държавите. Всичкото това нещо, когато ние влагаме нашия продукт, успеем да го намалим до минимални стойности, това е нашия принос за нашето здраве, за здравето на нашите деца, за абсолютно всичко, което ние правим, ползвайки двигателите и нанасяйки щети на нашата природа. Примерно при двигатели, които ползват продукта F-Etaps, вие всички знаете, че намалява вредните емисии от 83 до 87%, които са много сериозни стойности. Значи това на мен, когато за пръв път го разбрах, започвайки като дистрибутор в тази компания, разбрах, че наистина нашия продукт F-Etaps и F-Etonka е продукт, който действително помага за тоталното изгаряне на горивото, за да може да максимално да оползотворим енергията, която носи това течно гориво. Но пък в същото време F-Etaps не е панацея, която примерно да решава технически проблеми в двигателя. Тук искам да ви го кажа, защото в момента се досещам, че имаме случаи, когато хора вложили F-Etaps в BMW и им се е счупила автоматичната скоростна кутия
и питат наша колежка дали това не е от продукта, което де-факто вие всички знаете, че скоростната кутия в действителност е един агрегат, който работи заедно с двигателя с вътрешно горене, но няма никакъв контакт с FETAPS. Или примерно, когато има един автомобил, който е примерно на 100, 150 или 200 или независимо колко хиляди километра, вече доста износен, и примерно клапаните с толкова нагари, че даже се е стигнало до изгаряне, до изтъняване на клапаните, или примерно до износване на сегментите на бутала и износване на цилиндрите. Значи FETAPS не е продуктът, който ще може да регулира тези щети, които са нанесени с течение на времето. FETAPS работи в един диапазон, до толкова доколкото да акондиционира горивото, че това гориво да може да даде максимална полза в двигателя. Но механичните повреди, които са създадени от преди това, ние не можем да ги възстановим по никакъв начин, и това трябва да го разказваме на всички наши нови клиенти, защото има много хора, които започват да ползват FETAPS, случва се нещо и те веднага казват: да, това е от този продукт. Както имам случай с едно Audi A4, което човека използва 3 или 4 таблетки, може и малко повече, в момента не се сещам, и прави едно дълго пътуване от Испания до България, стига до Варна и му протича гориво на нагнетателната помпа. И човека си мисли, че в действителност нашия продукт е нещо, което, почиствайки всички нагари, които се намират в цялата тази хранителна система, се е стигнало до там, че да му се счупи гориво на нагнетателната помпа. Но когато отива вече при механика и той му прави ремонт на помпата, се оказва, че са изтъняли 2 гарнитури и че тези гарнитури са стигнали до там, че да протече тази помпа и да започне да губи гориво. Въобще не се е стигало до износване на помпени елементи, примерно. При ротационните помпи нямаме помпен елемент, ние имаме там една пластинчата един ексцентричен вал, който създава налягане и след това го разпределя по веригата, стигайки до инжекторите и впръсквайки горивото в горивните камери. Този човек се убеди, така известно време не ползва продукта, след това да започне да го ползва отново. Накрая стана шампион на нашата група по икономия на гориво. Докара се до едни такива страхотни резултати за дизелов автомобил, че чак на мен не ми се вярваше, но това е истина, защото този човек живее много близо до мен и има възможност да разговарям всяка седмица с него и, така да се каже, да го наблюдавам отблизо. Галя, дай ми следващия слайд, ако обичаш. Така, ето това е, което ние виждаме. Значи продукта FETAPS, точно какво представляват клапаните преди ползването на продукта FETAPS, какво представляват клапаните, как изглеждат работещи клапани и работили дълго време. С продукта FETAPS вече ги няма нагарите. Ето един цилиндър, който е работил примерно преди това и след ползването на продукта. Така изглеждат двигатели, които са ползвали нашия продукт. Тотално изчистено челото на буталото. И всичкото това нещо спомага нашия двигател да работи така, че все едно, че току-що е излязъл от завода. И аз вече съм убеден за себе си на 100%, че този продукт работи наистина така. Не съм отварял моя двигател, защото не ми се налага, колата ми е прекалено нова все още, въпреки че е на 137 000 км, но двигателът се държи перфектно като през първия ден. Всичките тези неща на нас ни е необходимо да ги обясняваме на нашите нови клиенти, защото се оказа, от мой опит ви го споделям, аз съм сигурен, че и вие сте се срещали с много такива клиенти, които въобще нямат никаква представа какво се случва в техния двигател, къде и как работят горивата, какви са факторите, които техните автомобили, примерно, работят по-добре или по-зле. Въобще всичкото това нещо е много важно да се посочи и да се разкаже на тези хора. Наистина има хора, които примерно няма да желаят да ни слушат, но пък ние сме длъжни да направим максимума, за да можем
да обясним на тези хора, че нашия продукт не е панацея, нашия продукт е една така нова технология, която, създавайки микрокаталитично покритие, променяйки структурата на горивото и правейки го по-добро при по-пълното изгаряне, какви ползи носи този продукт за самия потребител, за самия клиент. Галя, дай ми следващия слайд, ако обичаш, да следващата страница, моля те. Така, ето това тук е пак една от характеристики и ползи от употребата на продукта F-Etaps и F-Etonka. Значи, това са две 30 части схема, която, когато имаме един масвен слой, така наречения масвен клин на технически език, тези две части максимално да се създаде този слой, така че тези части да не се трият. Но когато маслата загубят своето качество благодарение на дълга употреба и на количеството на агари, които не може да бъдат премахнати от двигателя, значи те започват едно така наречено полусухо или сухо триене, вече в зависимост от мястото, къде се намират тези 30 части. И работата на F-Etaps е да създаде точно това микрокаталитично покритие, което да спомага намаляване на триенето между частите. Гаве, дай ми следващия слайд, ако обичаш. Така. И ето сега ще поговорим така общо какви характеристики и ползи дава нашата технология за това, което говорихме, но искам сега да поговорим отново за него, за максимизиране характеристиките на супердобавката и на катализатора, увеличаване на ефективността на горивото до 15%, 25-27%. Значи тези стойности са много така вариращи, пак всичко зависи от конструкцията на мотора, от марката на двигателя, въобще от много неща. При двигателите, които ползват газ пропан-бутан, ние стигнахме до 47,7 до 48,2% намаление разхода на гориво, което това са така доста сериозни характеристики. Това първо го научих от колегите от щатите, обаче се оказа, аз не смех даже да го споделя с нашите колеги и приятели, защото стойността за мен беше прекалено висока, но накрая се оказа, че това действително този продукт F-Etaps в газ пропан-бутан наистина работи точно по този начин. И вече тук да го конкретизираме. Елиминира натрупания нагар на твърди частици, повишава ефекта на смазочните качества, на лубрициране, на смазочните качества на смазване, увеличаване на мощността, което е абсолютно логично, когато вие имате един изчистен двигател. Аз винаги го сравнявам с това да накарате един пушач, така страстен пушач, да изтича 1000 метра спринтово и след това да сте някакви магиосници за една седмица да му извадите всички катрани и всички отрови наслоени в организма и отново да го накарате да изтича 1000 метра спринтово. Това е в общи линии нагледно обяснение как работи нашия продукт. След това увеличава октановите и цетановите числа на горивата в зависимост от това дали е бензин или дизел. Поддържа частите, инжекторите и клапаните и така наречените датчици, общо казано, като електронни сензори, ланди, сонди и всички датчици, които са свързани едновременно и с двигателя, и с компютъра, за да може да протича нормално целият работен процес в този двигател. И намаляване на стойностите на вредните емисии до 85-87%. Гаве, следващата страница, ако обичаш. И препоръки за провеждане на тестове. Това е по-скоро когато ние сме пред нашите клиенти, в зависимост от това те дали са частни лица и се грижат за собствения си автомобил лично те, или са транспортни фирми, защото при транспортната фирма там нещата се гледат доста по-глобално. Значи това са много така, трябва много ясно да
да различаваме границата от това, че една транспортна фирма или една фирма, примерно един земеделски производител или примерно транспортните средства и въобще агрегати, които са за електричество, за каквото и да било, които ползват двигатели, дали това нещо се ползва в една организация или този двигател се поддържа от един човек. Значи, при частните лица, кое е най-важното? Да му разясним как работи технологията. След това човекът вече да може да се убеди в последствие какво прави, как работи продукта. Че значително намалява разхода на гориво, че изчиства резервоара, че постоянната употреба води до повишаване на ефективността и ползите от този продукт, че удължава живота на двигателя, че повече километри може да се изминат преди смяна на маслото. Аз това нещо го доказах на самия себе си. Докато в една транспортна фирма, в една фирма, която ползва двигатели, значи там нещата вече трябва да се говори на база годишни икономии и спестяване от перспективата за техническото състояние на автопарка. Значи за доброто състояние на вътрешните компоненти на двигателя, за поддръжка на масла и филтри, отново за резервоарите и за всичките неща, които влияят върху разходите на средства, за анализите на маслото, примерно, които трябва да се направят след трета, четвърта, пета смяна на маслото, за да се види, че в действителност маслата при ползването на нашия продукт F-Etaps и F-Etonka, в действителност характеристиките на маслата се доближават много до това какви характеристики има маслото от завода производител. Представяне на перспективата на икономията от удължен работен цикъл на мотора. Значи тези дребни ремонти, текущите ремонти, това, че те могат да удължат този период между обслужващите периоди и между дребните ремонти, значи това е една доста сериозно перо, което фирмите дават доста сериозни средства. И това нещо може да бъде увеличен тези периоди, така че да доведе до икономически ефект. И след това вече крайният резултат е представяне на перспективата за намаляване разхода на гориво. Ние в следващата ни среща ще посочим с Галя, имаме доста характеристики и таблици, които ни предостави Антонио Семинарио, за да можем да ги обсъдим с вас, така че да стане ясно какъв е де-факто икономическия ефект в транспортните фирми и въобще в двигатели, които се ползват за индустриални нужди. Там вече това, което го споменахме и което говорихме до момента, искам да го конкретизираме, така че когато всеки от нас застане пред един, примерно, търговски директор или пред директора на фирмата или собственика на фирмата, той да е абсолютно наясно как може да се направи така представянето, че този човек наистина да се заинтересова от предлагания от нас продукт. Докато при частните лица, там вече трябва да се направят определените проби, лицето да се убеди в качествата на продукта. До сега не съм имал случай при коректно ползване на F-Etaps и на F-Etonka да имаме отрицателен резултат. Имаме случаи, когато примерно в самото начало поради затлачени филтри, поради старо масло, което още не е стигнало периода на смяна, да се получи примерно увеличаване разхода на гориво, примерно с около 1 литър, но това са съвсем временни моменти. Аз имам няколко такива случая и успях да убедя хората, че след смяната на маслата, след смяната на филтрите, наистина това нещо, този продукт ще работи доста така по-добре за тях и хората се убедиха в това нещо. Например, при един горивен филтър си представете, който е задръстен и не е сменяван
60-80 хиляди километра, защото има и такива хора, които не знаят даже, че има и горивни филтри, за съжаление. Значи,